Здравейте, сърдечни приятели! Ще ви кажа, че благодаря на Всевишния, че ни дава възможност да бъдем заедно, дори и чрез техническите средства. Все пак и това е нещо. Нали? Както казва народната поговорка, по-добре врабче в ръката, отколкото гъска в небесата. Мисля да ви кажа, че днес ще говоря, а и по принцип ще говорим за благовестието. Благовестието е изключително нещо, което продължава да тече, да се развива и да изпълва пространството и да изпълнява Божия план. Всяко едно слово е изключително мощно, защото не е само слово, то е и цвят, и звук, значи песен, най-вече мисъл е номер едно, творчество и действие, което изпълва пространството. Приятели, здравейте първо! Наистина радвам се между най-светлите празници, които са Коледа и Нова година. Нова година също е прекрасен празник, защото тя е един вододел за наистина началото на новите неща, които вече започва да се случва с човека, докато Коледа е едно пожелание. Тъй, че ние се срещаме между двете, за да си говорим за благовестието, защото знаете ли какво съм установила, как работи Божественото Слово? Затова ще имаме специална лекция, но когато говорим за нещо, то не е защото то се е случило, но защото то започва да се случва. Тоест, Словото е една могъща програма, която моделира бъдещето. И така, днес е ден, в който Светлата сила ни възложи да говорим за благовестието. Знаете, в Библията Архангел Гавриил, който е архангел на истината, свързан с принципа на истината, идва и казва истината на Мария. Така и днес е един ден на истината, както и годината, която изпращаме, беше една година на истината. Просто дойде време някои истини да се казват малко по-вправ текст. Айде да не е абсолютната истина, която е божествената истина, но поне да се докоснем, надявам се, през днешния ден до ангелската истина, ще бъде много хубаво. Първата блага вест, която е донесена преди раждането на Спасителя, е била веста, която донася архангел до Дева Мария, като й казва, че ще роди младенец, който ще спаси човечеството. Това е изключително важна, основна задача, мисия, кауза, както и ще да го наречем. И това ще бъде Син Божий. Затова празнуваме благовещение. Това е благата вест. Когато вече идва Божия Син на земята, в плът и в кръв и под името Исус и Христос, разбира се, което име му е дадено отгоре, той прави нещо, което е основно, за да се промени съзнанието на земните жители, което до тогава е било абсолютно, казвам, абсолютно егоистично съзнание, където е имало и което е било много далече от истинския морал на Вселената. Това съзнание е било индивидуално и колективно, и държавно. Може да се каже и от друга страна и континентално, и планетарно. Но е било егоистично съзнание, по-стар модел и съвсем по-стар стереотип, остаряло и непълноценно. Какво прави една наистина духовна революция, за която скоро спомена Силвина? Това е духовната революция в съзнанието на човечеството, защото Господ Бог Исус Христос донесе морално-етичния кодекс и неговите основни членове на земята, наречен още Вселенска конституция,
която се казва взаимоотдаване или взаимообмен. Искаше да ни научи и продължава да тече това обучение, че взаимодаването, взаимообменът, аз лично съм добавил, не си го смятам, че някакъв кой знае какъв плюс, но за да го изясня, в една от първите си книги казвах: Вселенската конституция има името взаимообмен на добродетели. Защото хората си обменят. И много им е мерак да си обменят най-важното, гореща информация, наречена клюка. Да одумат някого. Нали? Като го одумат, те излъчват ненавист, омраза. Ама това е прекрасен взаимообмен. Значи, няма начин, пише в Евангелието: ако убиеш с нож ще те убият. Не вади нож, за да бъдеш убит с нож. Исус го казва на Петър, който вади ножа, за да го защити. Значи, ние сме излъчвателите. Каквото излезе от нас, ни се връща абсолютно. Не 100%, 1000%. Освен това, има едно погрешно религиозно тълкование, което всеки един добър християнин, какъвто може да се каже бях и аз, сега предпочитам да казвам, че съм духовен, но не религиозен човек, макар че религиите съществуват, уважавам ги, някои продължават да си изпълняват мисията и така нататък. Исус на кръста проля една капка кръв и за мене. Да. Изчисти кармата ми, изчисти всичко. Всички задължения. Да. Но те не могат да разберат какво е изчистил. Изчисти кармата със своята велика саможертва на земното кълбо. Но до тогава. Искам да ви попитам, мили дечица, момченци и момиченца и приятели. Тия 2000 години вие бяхте абсолютно прави. Кристална вода. Капка. Водичка изворна не напита. Така ли? А кой греши тия 2000 години? Снаха ми Гюрга? Или баба Мара, подробната от нашата махала? Всички. Тези неща не са платени. И трябва да се платят. И се плащат. Едно време са забавяне, а сега кеш и веднага. Кеш е на английски, ама веднага не знам как е. Ако знаеш как е веднага, не сега, а веднага, още по-бързо. Светкавично, моментално може да кажем блиц. Бързо. Така, най-бързо, между другото, като светкавица. И хората обаче, въпреки всичко, човечеството, голяма част от него продължава по стария стереотип. Стария стереотип до никъде няма да ги изведе, защото те са, как да кажа, продължават да бъдат в едно затворено пространство, в един кълъп, в един аквариум, в една клетка, в един затвор. Благовестието може да се разгледа по много начини. Аз ще говоря за тях, какво всъщност ни носи тази промяна от днешния ден нататък. Но първото безспорно е промяната в съзнанието. Всеки път започваме оттам и свършваме там. Имахме и специална лекция "Новото съзнание", когато започнаха процесите реално на промяна в съзнанията. Знаете ли, тая сутрин ми го дадоха и е много интересно. Когато едно дете се роди, неговото съзнание винаги е една степен нагоре от това, което е предвидено. То като, да кажем, ако е човешка душа от 4-та раса, когато то се роди, съзнанието му е в 5-то измерение. И заради това децата, понеже са в по-високо измерение, пребивава съзнанието им, имат много по-силна връзка с духовния свят, виждат много повече неща, отколкото след това човек губи. След това човек реално губи, да, точно така, защото когато това същество, най-вероятно и за животните важи, навлезне в материята и започва да се изявява, да допуска грешките, които всички правим, нали така, и това ни свързва с кармата и нещата, съзнанието слиза надолу.
И едно такова издигане направи тая сутрин светлата сила. Преди съм говорила и друг път. Минахме в 8 измерение. Ето, на последната лекция казах, минахме в 8 измерение. Сега ще ви разкажа какво съм имала предвид тогава и какво имам предвид днес, като казвам, минахме в 8 измерение. Тоест, съзнанието мина в 8 измерение. Което за някаква част от аватарите това не е финала, но това е факт за всички аватари. Преминаване поне едно измерение по-нагоре. Като най-висшите аватари днес минават 8 измерение. По принцип, когато завършат цялостните процеси на промяна, които вървят на Земята, абсолютно всички аватари ще минат в 8 измерение. Но какво имам предвид, като го казвам? Преди на беседата в София, една частица от астралните тела и една частица от съзнанието премина при част от хората в 8 измерение. И заради това част от хората започнаха да имат видения, сънища от 8 измерение. Защото частица от тях вече беше там. Първо беше една частица, после повече частици. Когато някъде в някое измерение или в някое пространство присъства съзнание, ти виждаш, чуваш, усещаш, нали така? Ако е само частица от астралното ти тяло, ти нямаш тези виждания. Нали? Присъстваш, но нямаш съзнателност. Но когато присъства и съзнание, вече човек вижда и много повече неща, разбира, дори в един момент може да анализира, дори може да ръководи нещата. Днес сутринта при всички аватари, съзнанията, но и физическите тела, но и всички тела, целият организъм премина една степен нагоре. При част от аватарите това е 8 измерение. При душите от човешките раси са по-ниски измерения. Има аватари, които са по-ниски нива, те са минали, да кажем, също едно измерение, да кажем, нагоре, което за част от хората, които пребиваваха в 7 измерение, е много добра новина, защото 7 измерение е измерението на кармата, на смъртта. И там не е приятно да имаш видения. Аз честно казано, малко се страхувах от тия видения, нали, от по-ниските измерения. Слава Богу, ми бяха спестени и между другото ще отворя една скоба. Преди време си казвам, Господи, кога ще те виждам ясно? И той ми отговаря, Силвинка, ще ме виждаш ясно, но нали знаеш, че освен мен ще виждаш ясно и много други неща. Готова ли си за това? Казвам си, не съм готова още да ги виждам всички тия неща така ясно. За сега ги виждам просто като една анимация. И така, което какво означава? Физическо тяло преминало в по-високо измерение. Това е финала на един огромен процес на трансформации на телата. Наблягам на физическото, защото там е най-трудно. Там много неща трябваше да се пречистят. Там трябваше да работи безсмъртието, за да може да стане това преминаване. Тоест, трептенето на всички клетки, всички тъкани и органи вече трептят не в 5-то измерение, където пребивават една голяма част от хората на Земята все още, не и в 6-то, където пребивават, да кажем, славянските страни, но вече преминава в едно по-високо измерение. Което как да кажа, това ти е като билет вече към съвсем други усещания, към съвсем друг начин на живот, съвсем друг начин да възприемаш света около теб. Това, за което съм говорила, да си наблюдател, да живееш света и да не си част от него, за което говорят и в древността учителите. Тук искам да направя едно степенуване на съзнанията. Трите вида съзнания, те са повече, разбира се, защото под 8 измерение съзнание говорим за човешко съзнание. И даже по-ниски, надолу животински, и даже по-ниски има, от първо и второ измерение и така. Но в 8 измерение говорим за ангелско съзнание. На това ниво голяма част от хората най-вероятно ще усещат вече не обич, което е думата за човешкото измерение, за човешките нива, които са от 8 измерение надолу, а ще изпитват любов, но с малко ла и само към ближните. Говоря за истинско нещо, нали? Не за пожеланието да се обичаме и да се, нали, любов, да имаш, не, истинска любов към ближните. Това наистина е едно,
как да кажа, като си помислиш за някой, се разплакваш, нали, толкова за близък човек. Значи на ниво ангелско измерение, аватарите, което е сегашното ниво, което вече стъпихме, ще изпитват тази любов. Следващата степен е съзнание, което вече е елохимното съзнание, което е 10-то измерение, в която степен хората ще са способни, и една малка част обаче от хората ще им се даде това, наистина малка част от аватарите, ще им се даде вече, и това разбира се няма да е утре, това най-вероятно ще е след година, 2, може би 3, но ще се стъпи на това ниво, което е любов към враговете. С голямо Л към враговете. И вече божественото съзнание, което вече се дава божествената любов, това е 13-то измерение. Когато съзнанието и въобще целият организъм на човека, това говорим наистина, това не е светийство, това е божественост, премине в 13-то измерение, този човек вече изпитва божествена любов към враговете, приятелите и предателите си. Така че, защото иначе като си говорим за съзнание, малко трудно човек да си го приземи, нали така, на него, да го разбере. Така мисля, че става по-ясно за какво говоря. Точно така, и аз много се радвам, че ти задаваш този висок идеал за хората. Знам, че няма да се случи утре, но поне знаем към какво е хубаво да се стремим. Знаем, че тези неща реално съществуват и колкото повече се стараем, ще ги достигнем един ден. Аз мисля, че все повече от нас са го изпитвали. Примерно тая любов към някой. Изведнъж мисля си за някой толкова... За мен знам, че много хора изпитват такова нещо към мен, както и аз към тях, защото казва, да, само като, нали, ти приближи, примерно, и се разплаках, което е абсолютен знак, че този човек е изпитал любов в този момент към мен или към Георги, или може би към друга душа. Така че това не е нещо абстрактно, това тепърва ще го виждаме в живота си, даже някои от нас вече го виждат. Но все повече хора, слава на Бога. Тая нощ сънувах един пророчески сън. Слава Тебе, Господи, че ми го разтълкува, защото аз не можах да се досетя за всичко. Сега ще го разкажа, за да се види ситуацията в света по-точно и да се види кое е благовестие и кое не е. Благовестието е това, че ние вече имаме морално-етичния кодекс на Вселената и ако го изпълняваме точно, косъм няма да падне от главите ни и прашинка на главите ни, каквито и катаклизми да има и каквито промени, както сега е великата божествена промяна на земното кълбо. Тя се е случвала според учени и неучени хора. Казват, че се случва на всеки 26 000 години. Значи сега като се случи, след 26 000 години пак може да чакаме да се случи. Значи изключително нещо. Не се случва нито на 100, нито на 1000. Знаете ли, всеки един Христов дух, когато слезе, той слиза, за да направи една голяма промяна в съзнанията на хората, които са на земята, като често, даже задължително, с него слизат и духовен отряд, както сега са всички аватари. До сега те са слизали на 2300 години. Говоря наистина за много години назад е било така. Като 13-тия завършва един голям цикъл, който е бил 26 000 години, какъвто е бил Христос. Той завършва един голям цикъл. А първия, който е в новия цикъл, занулява всичко, което е било в предишния, занулява всичко. Като карми, като неща на съзнанията, просто всичко, цялата карма, всичко се занулява и вече задвижва нови програми, нови неща. И понеже човечеството вече, нали, се подготвя шестата раса, т.е. едни много съзнания, които са много по-израснали, след това проявление на Христовия дух, което е в днешно време, в сегашните години, следваща такава възможност и следващото такова слизане на такъв висш дух, обикновено това е някой от елохимите, но може и от по-ниска иерархия да е,
който слиза и на който и Христос и Отца и Аберон му дават цялата си сила. Тоест ти си нещо като техен наместник. Не си тях, не си Христос, но си като техен наместник. Те ти дават силата си да работиш вместо тях. Следващото такова слизане ще има след 28 000 години. Значи смятайте, до сега са били на 2000, следващото след 28. И вече ще бъде през 28 000 години. Тоест, какво значи това? Че на Земята се дава шанс сега за израстване, за развитие. И след това ще имаме 28 000 години, през които, как да кажа, човечеството, не че светлата сила ще абдикира, тя винаги присъства и ръководи нещата, но просто няма да има такъв голям шанс за промяна в съзнанията. Просто ще си кара на нивото, което е шестата раса. Когато дойде време, най-вероятно за седмата, вече ще има следваща голяма промяна. Но, да кажа нещо по-простичко и по-общо достъпно, като моя сън. Тази сутрин при зори сънуваме на една река, в която се къпя. Нормално е. Широка 5-6 метра, дълбока метър и половина, 2, такава обрасла отстрани. По едно време с онзи, който съм отишъл за риба, ми е колега, от махалата ми е, така да се каже, момче близо от нашата махала. И с него ходим много пъти. Сега вече не ходя, разбира се, нито съм ловец, нито съм рибар, ама много пъти сме ходили за риба заедно. И го сънувам, че той стои на брега. Аз се къпя. По едно време виждам, че по край брега плава един живалник пълен с риба, който леко изплува отгоре. Живалника, всички знаят, те са метални, а той беше изплетен от много здрави конци. Като рибарска мрежа и е такъв кръгъл. И вътре, когато ги ловят рибарите рибата, я поставят вътре и ги пускат във водата, за да стоят живи. И връзват за едно колче или за клон или за дърво на брега. Това от стария модел живалници, новите са с капаци, пускат се вътре с мрежа, които са метални. Това е обяснение, който не разбира, но много хора знаят. И това е един от старите живалници, доста голям такъв, и който изплува. И аз гледам, че плува по край брега и му викам: Пепи, хвани го. Той поглежда, вика: какво да хвана? Ме викам, един живалник пълен с жива риба, тя шава вътре, хвани го да го изтеглиш на брега. И той идва към брега, през това време той потъна. И аз се приближавам към брега и изведнъж усещам, че живалника, той е с мрежа, аз съм бос във водата, ми се пъхат пръстите в него и усещам тежината му. Хващам се отстрани, понеже бързо течението беше на реката за някакви кланени, и си повдигам левия крак нагоре и той излиза от водата. Около метър и половина така вода. Излиза отгоре и викам: хващай го, изтегляй го, вземи ножа, разлежи и пусти рибата, докато е жива. И той вика: се занимавам с това. Ма викам: пусти тая риба, не може да живее в този живалник. Тя ще живее, обаче нито може да се храни, нито е свободна, нито нищо. И той вика: не. Натежава и течението отвлече надолу живалника с рибата. И аз викам: ясно, че аз трябва да свърша тази работа. Поемам въздух и се пъхам под вода. Аз плувам сега, не мога да кажа, че не плувам. Обаче водата не беше много бистра, леко мътна и не се вижда. Почвам, след малко не го виждам. Течението бързо. Изплувам отгоре, поемам въздух, и защото плуваме надолу по течението, а по края върви Пепи. Викам: Пешко, направи нещо, да го извадим. Той вика: слушай, остави го, изобщо не е потребала. Нека си живеят по този начин. Викам: те не може, да седат в това. Втори път, и като втори път изплувах, се събудих. И почвам да мисля. Това е сън, който трябва да го разтълкувам. И специален сън. Обаче досещам, че има нещо, някакви същества, които са затворени. Разбирам, че те са хора някакви или разумни. Рибата. Реката е голямо течение. Това е живота. Няма начин. Винаги редките означават в тълкуването, дали е на сън или не, е живот.
И ти викам, интересно, седеше там един познат. Не е непознат. И ми е близък, но не иска да свърши никаква работа и не можахме да ги спасиме. Тия. И се обръщам към небето и викам, така и така, не мога малко помощ. Готово. Сега, течението и реката, това е наистина, по която вървят всички души. Това е реката на живота, на еволюцията, на любовта, на светлината, на Божественото Слово и на Божественото дело. Цитирам онова, което съм чул отгоре едно към едно. И колкото го запомних, тази сутрин преди няколко часа беше. Така. Казва, познат твой седи на брега. Не сте близки приятели, ама сте от един квартал, една махала, познавате се, колеги, заедно сте ходили на риболов, насам-натам. Значи има нещо познато. Но той е разумно същество, човек. И може да помогне на рибите. Но той не иска да им помогне. И казва, остави ги. Рибите, които бяха вътре в този живалник, това са страни и народи, които са от своите правителства се задържат изолирани от благовестието, т.е. от реката на живота, от истината, не им се дава вътре истинската истина за нещата и затова те, вика, ще бъдат бедни, болни, нещастни и страдални. Защото техните ръководители, он е символ, който беше човека отвън и мой познат, той е символ точно на правителствата, на власт имащите, които командват тия страни и народи. И къде са ги сложили? В една хубава мрежичка. Нищо да не видят, нищо да не чуят. Но те вървят по реката на еволюцията, но не могат да еволюират. Нито да се хранят както би следвало да се храни едно живо същество, нито най-важното е, че няма свобода. Иначе ще плува наляво надясно, където иска. Останалите риби са свободните страни и народи, които се съобразяват точно с сегашната актуална обстановка в света и са свободни, могат да взимат решения, а и тяхните ръководители са по-разумни и така да се каже, по-знаещи и по-мъдри. Не невежи като другите. Другите може и да са вежи, т.е. да са умни и да знаят, но нарочно държат в такава мрежа човешките съзнания от тия страни и народи. Вътре в мрежата имаше поне 50 риби, по моя преценка. Тя беше доста голяма и рибите бяха като длан. Обаче може да има и повече. Значи, доста страни и народи ще продължават да съществуват невежествено на земното кълбо, без да се съобразяват с космическите и земните условия и след това ще бъдат, според формулата, която съм е казвал неведнъж, бедни, болни, нещастни. Но това се зависи в крайна сметка и от самите тях, защото те трябва да видят, че техните ръководители са на върха на една измама, която им я предлагат. Една илюзия, може и да е хубава, може да не е хубава, ама ти усещаш на гърба си, в това затворено пространство. Това беше прекрасен, великолепен пример за сегашната обстановка на планетата Земя. Който е с благовестието, той е свободен и плува и може да взима сам решение. Който не е, а има такива, както виждам, доста страни и народи, ще тегли. Това е. Независимо какви, защото и в Евангелието е написано следното. Когато дойдат тези дни на скръб, на пищене, охране и скърцане с зъби, казва Исус на учениците си, тогава, който е на покрива на къщата, да не слиза долу. Да вземе дреха от къщата си. Остава там. Казва, 2 жени копаят на нивата. Едната се взима, едната се оставя. Оставя се онази, който е изпълнявала морално-етичния кодекс. Взима се онази, която е или толкова невежа, или не го е изпълнявала. Но по друг начин тя не може да си плаща вече греховете и морално-етичните престъпления, защото толкова не се е приближила към истината. Тя просто не иска да чуе духа.
Тя се остава в гъстата абсолютна материя. Двама души са на мелница, единия се взима, единия се оставя. Следователно питам аз, преди много години, като бях още в планината, викам, Господи, като дойде това време, където ме завари, как минава вълната, цунамите ще ме омете. Няма такива работи, синко. Всичко ще замине около тебе. Където си, аз ще ти кажа, ако трябва да излезеш. Ако не, където си и знаеш, че си прав и спазваш морално-етичния кодекс на Вселената, стоиш само на това място, без да мръднеш. Всичко наоколо ще си замине и ще си изчисти, ти ще останеш жив. И такива примери имам с колата на моя приятел доктора, която остана на паркинга, след като беше залята голяма 2-3 метрова вълна, отнесе всички коли в морето, само неговата остана на паркинга. И да ме пита защо. Защото си праведен, бе, доктор. Не знам дали сега в момента ме слуша. Той много добре може да потвърди това и не само той, а много други свидетели. Така, благовестието е нашия вътрешен мир. Нашата връзка с Всевишния, Всемогъщия, Всевечния, Всемъдрия, Всеистинния, Вселюбящия. Това е. И ние трябва да си я уякчим, да си я закалим тая връзка с Него. Като все повече и повече се осланяме на Него, но от друга гледна точка гледаме да водим един чист, един морален живот. И за този морал говоря непрекъснато във всичките си беседи, във всичките си книги. Не за нещо друго. За морал. И вижте, от съня още нещо ще извадя и ще го кажа, защото всеки един детайл не е дребен. Защо най-напред ми се закачи мрежата с тези рибки, страни и народи на кръка? През мене тече Божието Слово. Така. Но Божието Слово стига до този затворен съд, тая мрежа, неофициално през главите да искат да кажат, Георги, дай да преведеме на английски, френски, немски, италиански, португалски и занзибарски език твоите книги, а влиза по втори пътища, някак народа. Долу го взима и го чете. Значи затова е ниско чак долу. Ако трябваше официално да бъде, ще да излезе от глава в глава. От главата ми щеше. Да бъде или най-малко щях да го изтегля със сърце. И след това не ми беше разрешено и на мене да стигна и да ги извадя. Защото аз така бях решил. Да стигна, да ги извадя и да ги пусна. Значи, техните ръководители, те самите трябва да направят нещо, за да излязат от тази мрежа, от този хубав живарник. Верно, това е живот, но в никакъв случай не е пълноценен и полезен живот за никого. Нито те са полезни за себе си, нито за планетата Земя, нито за Вселената. Такива страни и народи. И обикновено, затова са големите катаклизми, които са преминали, и затова цветущи континенти са изчезнали, а и цели раси от земното кълбо. Ще цитирам само Лемурия. Прекрасен континент. Да не говоря за Атлантида, която е напреднала много и е била още по-прекрасна от Лемурия. И атлантите са били, много от тях, просветени. Обаче, голяма част са хванали другата страна и следователно само за няколко минути тя изчезва от картата на света. Да се знае, това са неща, които, разбира се, са и написани, прегледани, прочетени, установени. Установено къде е Атлантида и че на дъното на Всемирния океан. Така. Просто искам да ме разберете. Точно какво е благовестието, благовещението или както и ще да го наречеме. Благите вести, които идват отгоре. Благите вести, това е съвестта ни у нас да бъде съзвестта, която идва от Всевишния. Тоест, това е нашия морал, нашата чистота, нашата праведност. Нашия живот, ако го живеем по този начин, ние сме в благовестието. Ние самите сме частица благовестие. Капчица може да сме. Дъх може да сме съвсем малък, но сме благовестие, когато ти се държиш като истински човек.
да имаш човечност. Наистина, съня на Георги с живарника, рибите, които той иска да спаси, които са в този живарник. Аз си представих, като затворих очи доста така силно картината, видях нали, и другите риби, които са във водата, които са на степени, има дълбоководни, има на дъното, има на повърхността, нали, според съзнанията, които са в момента на земята, и тези, които стоят в мрежата, в живарника, и на които той иска да помогне, но има някаква сила, която не позволява това. Интересно е, че Христос символизира рибата. Веднага го свързах, даже видях Христос, той присъстваше в съня. Това е тази сила. Какво символизира рибата? Рибата символизира страданието и състраданието. Или погледнато от божествена гледна точка, символизира жертвата, която Христос е направил, саможертвата и милостта. Страдание, жертва. Състрадание, милост. И този сън за мен показва наистина това разделяне. Едните риби, които са свободни, всяка на различното ниво, нали? И другите, за които светлата сила е направила каквото е могла. Опитала е, бих казала, всичко. Но за тези съзнания е определено по този начин. Защо така е определено? Разделянето на съзнанията започна 2012 година. Затова беше толкова важна тая година. Тогава беше всъщност началото на кармичните процеси и на пресяването, което, смея да кажа, завършва тази година. Това пресяване пак са 3 степени. Значи имаме аватари. Това са светли духове, както във филма Аватар, нали? Светъл дух, който работи в човешко тяло обаче. Той става част от, да кажем, от човешко тяло, каквито сме всички ние. Но това е дух, душа и съзнание на много по-висш дух, на архангел, на Елохим, на престол, на сила, власт и така нататък, както са духовните иерархии, божествените. Имаме човешки души от високата раса, от 6-та нагоре, като при човешките души от високата раса и аватарите завърши пречистването на кармата през тези години, които бяха, които изминаха. Реално това е факт, абсолютен факт. При душите 5-та раса, пробудени или по-скоро пробуждащи се, няма да се позволи цялостно пречистване на кармата. Тоест, това са души, които ще преминат през някакви уроци. Може би ще научат някакви уроци, част от кармата им ще им се пречисти, т.е. тук ще важи това, което Христос е казал, да бъде според вярата ви. Значи според вярата на този човек ще му се даде изцеление, ако отиде при един лечител, няма как да му се изчисти цялата карма. Просто този процес завърши. Освен ако един такъв човек не направи някакъв свръхподвиг, който и това е възможно и сигурно ще го наблюдаваме, сигурно ще има и такива хора. Както и при другите, които са от 2 до 5 раса, душите, това е 3-та степен. От 2 до 4 смятам, че ще бъдат много трудни промени. Тоест, за тези души ще бъде много трудно да излезнат от живарника. Дълго беше пресяването, разбирате ли? Всякакви ситуации, всякакви неща, за да се види кой как реагира, кой как постъпва, какви дела има, как постъпва с близките си, всичко. Дълго претегляне, дълго пресяване. И в един момент се озоваваме всички в днешната ситуация, която Георги е видял. Нали така? Оттам насетне да излезне риба от живарника е трудно. Не казвам, че е невъзможно, но е трудно. Нали? Защото все пак всичко е в ръцете на светлата сила. Навсякъде присъства Бог, а за него нищо не е никакво усилие да вземе една душа и да я сложи в свободната вода, нали, да е свободна. Но за да стане това, тази душа трябва да положи наистина много сериозни усилия. Нали, говоря за оттук насетне.
процесите, които ще текат като промени, е души пета раса, които са непробудени, да преминат към пробудените. Което, какво да ви кажа, обикновено това е свързано с някакво сътресение, това пробуждане. То не е да кажеш, изведнъж видях света различен. Не. Преминаваш през нещо, което разтърсва съзнанието ти и започва пробуждането. И това пробуждане е от низ от изпитания и страдания. Това е истината. Нали? Докато накрая можеш да кажеш, аз съм пробудена душа, аз съм разбрал доста неща за живота, но успоредно с това Бог започва да ти помага. Тоест част от кармата започва да се пречиства, някои неща да се подобряват здравето ти и така нататък, в светоусещането ти. Точно преди 2 или 3 години, една година преди тъй наречената пандемия, корона, точно около Нова година, татко ми казва, синко, разбери защо си долу. И не само ти. Всички, които си ми изпратил отгоре мои посланици, независимо дали ще ги наречем аватари, адепти, духовни просветители, учители, инструктори и така нататък, казва, вие трябва да учите всеки нации, народи, страни, всичко, роднини, съседи, близки, но не на сила. Те, ако искат да чуят словото на човечност. На нищо друго. Номер 1 човечността. Защото в основата на човечността е сърцето на човека. Тая сърдечност. И затова имам един приятел горе от световете, на който на униформата, която горе-долу ни е една и съща, светло-синя, една хубава такава, пише РС. И ме пита един мой друг приятел. Видях твоя приятел еди къде си и беше с униформи, тук пишеше, извезано беше с хубави бели букви, като копринени конци, вика. На униформата му нямаше нищо друго. РС. Какво означава това? И аз викам, ще ти кажа. Разумност и сърдечност. Това са двата велики постамента на всичко, което е във Вселената. Ако един човек се старае да бъде разумен и сърдечен и да постъпва добре, това означава ли, че животът му ще се промени, тъй като в крайна сметка, ако примерно аз постъпвам добре или се старая да живея добре, но живея в България, където много от хората все още не са тръгнали по този път и да кажем, ако е България, примерно една от рибите в мрежата, това, че аз постъпвам добре, промени ли по някакъв начин цялото бъдеще на България, цялото положение на България? Така. Точно това сега ще кажа. Значи, има една червена точка, пределна точка, която е както на термомен от градусите до там са, да кажа, който си мери температурата на човека, не до 37. Така. Сега, когато живееш, дори да живееш в пъклото, ада, както се нарича, огнената гения, ако наистина се стараеш ти да промениш себе си, мисленето си, да бъде праведно, да бъде чисто, да бъде свещено, защото знаеш вече морално-етичния кодекс. Той е от тебе. Слушай си просто съвестта и сърцето. На земята се слуша сърцето, защото разума често бърка, макар че разумността и вселенския разум командва всичко. Но на земята е малко по-различно. И заради това сърцето има по-голяма връзка, отколкото нашия земен ум с вселенския. Това е истината. Така. Когато ти започваш да променяш себе си, постепенно, без да искаш, това е автоматичен процес, започваш да променяш и другите около себе си, най-близките си. Това е закон. Обаче ти трябва да бъдеш непоколебим в това. Когато спрях да се храня с месо преди 22 години, значи дори от някои мои колеги от ловно-рибарското дружество, нашата дружинка фактически, дружеството е по-голямо, така, започнаха, викат, Георги, ти много добре изглеждаш. Добре съм. Я по-добре аз да не оставя
да махна месото. Вика, не само махни месото, спри да убиваш. Нито риби, нито животни и ще видиш как болестите ще те напуснат, ще се оправиш. Значи, личният пример, винаги личният пример е номер едно. След това са вече другите останали работи. Ясно е, че Бог като говори, Божието Слово, ако тече през тебе, е много силно. Две мнения няма. Само със Слово можеш да обърнеш мисленето на другия човек. Обаче, ако той иска да те слуша, ако не иска, не. Има определени числа, които когато се запълват, започва тъй наречения звезден код. Звезден тъчен код на Вселената започва да се разширява като една вълна, която се хвърли камък в водата на едно езеро. И почва да се образуват вълни. Те все повече и повече се разширяват и стигат до брега на езерото. Но Вселената, както и съзнанието, няма бряг. Следователно, те започват да се разширяват така. Значи, доброто, което раздаваш, всичките тия работи, които си пример за другите и Словото, то почва да се разпространява от само себе си. Първите бройки са, да не говоря, са тъй наречените божествени числа. Те са по-специални. Те са вълшебни числа, може да ги кажат, магически числа и така нататък. То си ги пише в науката за цифрите. Сега няма да се разпространявам, но въпреки всичко, обикновено смятат, че нечетните числа са по-добри от четните, но въпреки всичко и едните и другите за мен са равни, макар че има числа, в които вибрацията им е по-финна и по-необходима. Примерно като числото 7. От едната страна, то е остро, твърдо число, както единицата, единицата е сама го Бога, единица. Нали? Но то трябва да действа. И то е една много голяма и силна връзка след шестицата и след петицата, която е нагоре, за да може човек да премине вече от човешко съзнание, това е последната бариера, седмицата преминава в ангелско съзнание, от ангелско в божествено. Това е пътя, няма друг път. И така. Но когато стигне числото 7, 9, след това вече, това са цифри. Другото вече са числа, двойните са числа нагоре. 11, 15, 17, 19, 21, 28 и така нататък. Или числа, които правят десятка. Примерно 37. 37 прави 10. Хубави. И така нататък. Звездният код набира скорост и сила и се разпространя бавно. Обаче, когато стигне до числото 72, това е девятка, завършва някакъв цикъл. Числото 9 е много голям цикъл. Бог имаме Бог единица и Бог завършек. Бог начало единица и Бог завършек девятка. Така е. И девятките се подреждат. Първата, втората птица. Докато се стигне до 72, това е една изключителна девятка, която веднага двойно се усилва всичко до тогава, както се усилило. При предишните магически числа, да ги наречем. Всичко е свалено от Божествения свят. Но тук го употребяваме по този начин. Това е много важно да се знае, когато знанията се приложат, стават мъдрост, но да знаеш как да ги прилагаш, защото иначе можеш да сбъркаш. И така. Правим хубави неща, морал. Стигаме до 72. След 72 продължаваме с този засилен темп и стигаме до 144 хиляди. До 144 хиляди като стигнем, тогава звездният код моментално се увеличава не още двойно, а 144 хиляди пъти. Така. 144 е числото, нали? Ама то веднага става хиляди. Така. И продължава нататък. Не говоря за 666 хиляди, 777 и 999 хиляди. Ще стигна до 888. Така, когато се стигне до числото 888, това са връзката на нашето съзнание с 8 трилиона съзнания. Когато станем праведни.
С 8 трилиона. Още сме на Земята. Но имаме връзка с 8 трилиона съзнания. Следователно, ние знаем неща, които малко хора, обикновени, могат да ги знаят. Но ние нямаме право да им ги даваме и си остават за нас. И има много хора, които са на такова високо ниво посветени, които са достигнали до това положение сами, най-вече чрез усилия, най-много. Те полагат усилия и достигат. След това ще завърша с 888 и после ще кажа още нещо за тръгването по този път. Когато стигнеш до 88, това са 88 трилиона пъти, ти вече имаш връзка не само с земния свят целия, а имаш с ангелските светове и с същества отгоре, които са на твоята степен на развитие. 88 трилиона пъти. Когато обаче стигнеш до 888 трилиона пъти, казвам го с земни мерки. То е много повече. Нали ме разбираш? Така. Значи 888 трилиона пъти вече си в божествения свят по съзнание. А кога ще те приемат там, е отделен въпрос. Трябва с делата си да го заслужиш. Днес числото на днешния ден, който е преломен ден, е 123. 123 трилиона пъти казвам. Еди какво си. Нали? 123. 72, това е края на март. Края на март имаме беседа в Пловдив. И там ще имаме също един еволюционен скок, смея да кажа, който на всички тия беседи има нещо такова, което се случва. След това 144 000 ще бъде след една година. 88 трилиона пъти ще бъде след 2 години и 888 трилиона пъти ще бъде след 3 години, което е пресичането на галактическия екватор. С всяко това преминаване нагоре, което индивидуално погледнато е прекрасно. Нали? Всеки израства, съзнанието му израства. Но това означава, че силата му израства, това означава, че силата на всички расте, които присъстват, това означава, че светлата сила на Земята расте. Защото реално тя работи чрез нас. Което означава едно все по-голямо градиране на процесите на Земята. Все по-силни, все по-явни, все по-мощни. Което е много хубаво, защото ако днес на нас ни дадат пълната сила, не е това идеята. Идеята е хората да научат нещо. А и ние самите да научим. Ние затова сме дошли на Земята. Ние да научим, но и хората да минат през едни все пак по-постепенни процеси, така че който се умее да разбере нещо, да изскочи от този варник, има шанс, пак казвам, нали, има шанс, разбира се, че има, но просто става все по-трудно, защото множество пресявания, множество процеси вече са завършили. Но ще кажа още нещо за успокоение на всички, които казват така. Една жена и ви вика: Георги, последните 5 години толкова праведно живея. Няма си представа, всичко спазвам, морално-етичния кодекс го научих на Вселената на Исус. От твоята книжка Звездна роса го чета всеки път какво не трябва да се прави, нали? Там има и 42-те добродетелства са написани в тая малка книжка Звездна роса. И всичко. Обаче вика, още не съм добре. Ловят ме грип, болести, крак ме боли, това, онова, вика, не съм така съвсем здрава, жизнерадостна, като един истински духовен човек. Ами вика, може ще плащаш. Ма как плащам? Плащаш от вашия род и понеже не са изплатени, те не са имали, викам, средства да платят кредитите и заемите, дето са взимали на кака карма и са си заминали от този свят, сега ти им плащаш. Ама така ли? Така, докато не изплатиш на всичките духове, които са ти роднини на земята, викам, няма. Защото, викам, ти все пак се благодари, че като по-обикновен човек плаща само на роднините си. Ами питаш ли мене какво ми е? Тя гледа така. Вика, плащам не само за роднините.
ами заред други. Така, отначало живота може да им стане по-тежък, докато минат изпита на братовчеда. Той вика, тази душа тръгна по пътя на светлината. Господи, може ли малко да изтормозя? Да, може, не взимаш живота, не я тормози много, защото все пак е праведна душа, но според твоята преценка да й дадеш. Той знае колко да даде, точно колкото кака карма. Няма това. И почва тормоз. За да види непреклонната вяра, да види вярата, волята, как е на този човек, любовта му, как е мъдростта му, как е, докъде е стигнал, истината му каква е. И той почва, тежко. Много, които бяха около мене, не издържаха този изпит, но други го издържаха с чест. А това мога да ви успокоя, не е кой знае колко, но не е и малко, зависи от това, колко ти се полага. Значи почва от 3 месеца, може до 3 години. Но обикновено между 3 и 6 месец, масово, и 1 година. 1 година човек трябва да издържи на всички неволи, които му се струпват на главата. Казва, живеех си спокойно, кротко, тихо. А сега, какво ми стана, какво ми дойде до главата? Мисля си за това, колко лесно звучи това. Просто да постъпваме добре, за да можем да дадем своя принос в голямата звездна прогресия, която върви напред, но всъщност колко е трудно това нещо. Стоп. Сега, точно ми прочете мисълта. Точно за това мислех да говоря последния прост и обикновен начин. Слиза Божия син на земята, донася морално-етичния кодекс, аз само ще кажа неговите основи. Много просто и много ясно. Казано е навсякъде из Евангелията, не навсякъде точната истина. До някъде в Евангелието е казано, но е пак полуистина, не 100%. Сега ще кажа 100%. Сега, първото нещо, което е, какво означава? Означава, това са няколко духовни постулата, духовни, така да се каже, фундаментални истини, които са свалени на земята. Това са членове, първите членове от Вселенската конституция. Макар че първият член е за свободата на душата. Така, значи ето. Първото нещо е, казано накратко с едно изречение, да обичаме Всевишния, Всемогъщия, Всевечния, Всемъдрия, Всеистиния, Вселюбящия повече от себе си. Какво означава той? Това означава да обичаме Божественото Слово, Божественото дело, което е за всички, Божествената светлина, Божествената любов, мъдрост и истина, повече от всичко друго във видимия и невидимия свят. Някой го и тълкува, защото всеки може да си го помисли различно. Така. Вторият постулат е да обичаме ближния поне колкото себе си. Поне. Може и повече да го обичаш. Да. Има хора, които наистина ще се жертват за близките си. Това означава, че много силно обича имат към тях. Така. Значи, ближния си, кой ти е ближен? Питат Исус, който е ближен, който е добър с вас. Пак го превеждам. Не пише точно така в Евангелието, но така го казвам. Значи, който ти е приятел или който има добронамерен, доброжелателен, много лесно се обичат такива хора. Той те обича и ти го обичаш. Какви сте? Всичко е точно. Везната е изравнена. Да. Но продължаваме по-нататък. Нали? Да обичаме, Исус е казал, враговете си. Точно за това, което ти ме питаш. Ама не е така. Верно. Трудно е, изключително, но не е невъзможно. Човек може да се научи сам, ако иска. Да, след малко ще кажа и пример за това. Наистина започва да обича враговете си. Най-напред е неутрален. След това става доброжелателен, добронамерен, дружелюбен към тях. И в крайна сметка, наистина те започват да му харесват и да ги обича. Дори най-големите злодеи. Не знам защо. Винаги, когато гледах едно време в къщи, филм имаше, винаги ми харесваха много отрицателните герои. Но той е най-лошия от филма.
примерно имаше един филм Рубинята из Заора. Леонсио, не на нейния любим, дето му викаха Сокол и се мъчеха да го направят на личност, а Леонсио беше личност, беше толкова симпатичен и толкова обичах. Гледах този филм заради него, не заради някой друг. Аз мога да говоря много, че отрицателните герои са истинските герои. Уния са напудрени, направени, минали през гримьорната, казано има какво да прави. Ако и прави опасни неща, има дублер. И аз познавах един дублер от нашата кинематография. Няма истинския артист да се пути там и да ходи и да се мъчи и да си жертва живота. Не. Така. И след това да обичаме предателите си. Това е върха на пирамидата, значи на доброжелателството и на човешката, на ангелската и на божествената любов. На трите вида любов. Да обичаме предателите. Започнеш ли да обичаш предателите си, ти си божество. Може ти си на земята, в човешко тяло. Но ако усещаш, че наистина ги обичаш, вече да си симпатични. Ти ги разбираш и ги обичаш. Ти живееш в божествения свят. Това е. Още не си отишъл. Ама от земята ще те приберат моментално с един специален светлинен лъч. Всеки го прибират, щом си разумна душа човек, със светлинен лъч. Аз съм казвал веднъж как и нашия Котарак, като молих много Господа, той го прибра със светлинен лъч като човешка душа, защото толкова много го обичахме това коти със Силвина и като го уби го кола на път. То се жертва за нас. Аз като разбрах каква саможертва прави за нас, защото затова са и кучетата, и котките, и кравите, и домашните животни. По някой път замине животно, той ви каже, отиде, погребе го. Благодари на това животно, че то си е дало живота за тебе, а не да го заколяш, не да го убиеш. Когато спре да има месокомбинати, кланици, дори и в къщи, да си убиват животните, тогава ще стъпим на прага на новото време и новата земя. Не искам да... Така. Това са четите неща, пак казвам. Да обичаме Бога. Накратко. Вселенския разум, повече от себе си. Ближния, поне като себе си. Да обичаме враговете си и да обичаме предателите си. Това е цялата философия. Спазваш тези прости 4 основни, фундаментални закони, принципи на Вселената и ще бъдеш здрав, богат и щастлив. Отначало ще те поизмъчат. Ще те почнат така да ти дават едни тестове, едни задачи, денем и нощем. Както мен са ми изпитвали и някой път, особено ако съм в съзнание, ги издържа. Но ако си в подсъзнание, ти там се изменят нещата. Ето, пак привеждам пример с хубавия живелник и с рибата. Ако бях със старото съзнание на сън, значи, но аз съм с ново съзнание. Ако е наяве, ще кажа, да, пускаме рибата с тебе, Пешко, сега, хващаме това и я пускаме. Обаче, ако бях и на сън, беше ми запазено старото съзнание, какво щях да му кажа? А новото наяве никога. Как жива? Муха не трябва да се убива. Знам. Обаче и това е изпити за мене. Дори по този начин ме изпитват. Какво щях да направя? Ако бях със старото съзнание, Пешко, извади го, бе. Абе, готова риба ли идва, бе? Тук я погледни, има и за нас, има и за приятелите. Вика, печена рибка с изстудено пиво. Става, нали? Веднага си мислиш за това. Нали? Да, ама аз си изкарах изпита тази нощ. Другите не знам как ще го изкарат. Нали? Но и Пешко си го изкарал, горе-долу е променил нещата, защото можеше да го извади и да каже, значи той започва да ми харесва. Не съм го виждал поне 15 години, този човек. Обаче започва, значи той в неговия образ дават неговото съзнание, което казва, остави ги така. Значи започва да се съобразява с Божията воля. Това е божествената воля. Тия да си върват, докато сами не направят своето освобождение. Самите риби. Не се сети някой и казва, да прегриземе вървите, защото нашия ръководител, където е горе рибара, няма да ги пусне. Рибара не му е сменено съзнанието. Ако му е сменено, ще ги отвържи и ще ги пуска. В нашите групи забелязвам, че много често хората споделят своите сънища и търсят тълкование на сънищата. Защо тези сънища са толкова важни
че им даваме такова значение и търсим тълкуванията? Защото хората виждат събитие, което говорим за пророчески сънища. Нали, рядко съм попадала, аз там даже не ги чета ги, но нали, не тълкувам и не обръщам толкова внимание. Има си и друг тип сънища, които човек нещо се разтоварва или нещо просто преминава такова, което през деня преживява и така. Но пророческите сънища са важни, защото те маркират бъдещето или нещо, което ще се случи в настоящето. И обикновено, когато аз го прочета, това е настоящето. Защото аз съм много силен материализатор. На мен ми е свръхфилтрирано какво чета и какво гледам. Аз гледам точно само определени неща и чета точно само определени неща. И когато не е дошло времето за дадено нещо да се материализира, аз нямам право да го прочета. Аз го прочитам, когато е дошъл този ден. И така, човека е сънувал нещо, което да кажем ще се случи, но той не знае точно кога. И заради това, поне до ден днешен, някак си се дава приоритет, защото по този начин всъщност ние материализираме реалността. Ти сънуваш ли? Аз доскоро сънувах малко, просто защото работата ми беше в тъмното. Цялата тъмнина, която се пречистваше при аватарите, преминаваше през мене и аз би било много обременяващо, ако сънувах. Докато сега, как да ви кажа, вече няма нито една частица от мене, говоря за астралното тяло преди всичко, която да е някъде в ниско измерение. Всичко е във високите измерения. И вече сънищата са приятни. Приятни са, въпреки че понякога се дават сънища и от измерението на хората. Ето, както ще разкажете малко един такъв сън от пето измерение, за нещо, което предстои да се случи в света. Нали? Много ми е интересно да разкажеш твоя сън, за който ти само загадна, че ще ни разкажеш. Да, като сме на тема сънища, знаете ли, аз споменах и на беседата в София, че виждам огъня, който слиза. Това е една енергия от Божествения свят, която слиза. И на моменти всичко става в огън. Виждам планетата в огън, който си сменя цвета златисто-розов обикновено. И не тази нощ, предишната, сънувах как с Георги тичаме в един влак. Като той тича напред, аз съм след него и зад нас горят вагоните. Минавам от един вагон в друг. Аз се погрижвам да затворя вратата, за да не може огънен да премине и в следващия вагон. Но по някакъв начин той преминава. И така протичаме целия влак. И накрая скачаме от него. И как да ви кажа, може би тълкуването. Защото този ден имах и доста работа, след като сънувах този сън, реално вчерашния ден и предишния ден, доста работа, за да може аватарите и човешките души, на които светлата сила помага, да излезнат определени процеси, които да завършат, така че тази нова енергия, която е разрушителна енергия, да не ги достигне. И много интересно, наблюдавам при определени хора как работи огъня разрушително. Нали? Говорим определено за рибите в живарника. И при аватарите как идва като един златен прашец. Един розово-златен прашец, който те посипва и нещо в теб засиява, и нещо с теб става по-приятно, по-светло. И нали, това показва наистина как, този сън показва наистина как реално ние излизаме от активните кармични процеси, което смятам, че днешния ден. Тук ще кажа малко, защото в пожеланията за Коледа малко споменах, но искам малко да го разгледам повече. Значи, освен пречистването на кармата, за да завърши един кармичен процес,
Когато човек има карма, той влиза в списъци на много иерархии, но си има и едни книги на кармата, има книги на живота, книги на безсмъртието, книги на смъртта. И ако ти си записан там, трябва някой да те отпише. А за да те отпише, аз казвам, излекувано е миналото, но трябва да ви кажа, че мен ме върнаха в миналото. За да може... Не знам дали сте чували на времето, казва Георги, за да се оправи какво си, трябва да отидеш в миналото и да го коригираш. И аз много съм се чудила как става това коригиране на миналото, което се оказа, че е възможно и то за много хора е възможно, за което отговарят едни много специфични същества, няма да говоря за тях, но с тяхна помощ стана едно връщане в миналото на всеки един човек, за да може, защото първата степен е да се пречисти кармата, т.е. цялата тъмнина, която този човек, да кажем, носи, да се освободи, да се пречисти от него. Но за да говорим за приключване на цялостния кармичен процес, за който сега вече мога да говоря, че е факт и горящия влак остава зад нас, това е да излезнеш от всички тия списъци и всички записи, които ги има в тези книги, да бъдат изтрити. Разбирате ли? В списъците на, както ги наричаме ние, братовчедите, това са дяволите, в списъците на господарите на кармата, в списъците на духовете на смъртта, навсякъде в тия списъци, които не са светли, твоето име и записите, своите грешки, които си правил, да бъде заличено. И когато говорим за предишните прераждания, това всъщност е лекуването на миналото. А когато говорим за записите, които касаят сегашното прераждане на даден човек, това е лекуване на настоящето. Но за да се излекува бъдещето, значи как е направено бъдещето на човек? Бъдещето на човек зависи от миналото му и настоящето му. И спрямо това, което той е бил в миналото си, т.е. предишните си прераждания, в настоящето си, в това си прераждане, има записи, пак в книги, най-различни, за неговото бъдеще. Бъдещето на аватарите е излекуване на 51% на този етап. Което е всъщност Божията благодат, защото светлата сила дава, как да кажа, една подкрепа. Но това, което ни чака напред, е много хубаво, защото досега ние отработвахме миналото. Всички ние. Нали, слагам и себе си, и Георги, всички. Реално всичко, което ни се случваше, беше една отработка на миналото. Повтаряне на събития от миналото, като ситуации, като хора, които срещаме. Като страдание, което се даваше. Нали, за да може това нещо да се пречисти, да се плати по-скоро, а в последствие да се пречисти. И слава на Бога, че тези разплати, смятам, че при голяма част от нас минаха все пак символично. Нали? Нямаше някакви тежки неща, както на времето светиите. Защо светците са били светци? Ами точно, защото те са попадали в един такъв процес, нали? Който винаги е свързан и с страдание. На пречистване. За да се излекува бъдещето, касае делата ни на всеки един от нас. И от тук насетне, наистина акцентът ще бъде в добрите дела. Ако до сега добрите дела ни помагаха ние да си излекуваме миналото, да си пречистим миналото, след днешния ден, мога смело да го кажа, от нашите дела вече ще зависи бъдещето. Тоест, какво значи това? Тия записи, все по-голяма част от тях, които са, да кажем, програмирано, ти е бъдеще спрямо миналото. И понеже, да кажем, ти си бил някакъв сериен убиец. Няма как на сериен убиец бъдещето да е светло, разбирате ли? Но ако той се подобри, ако той мине през такова пречистване, помогне му се и той започне да върши добри дела, което е важното и заради това казвам, вече превес с силите на съзиданието. Тоест всеки един от нас вече има задачата да съгради живота си по един нов начин. Собствения си и на хората около него. Колкото повече сила има, разбира се, на толкова повече хора той помага да постигнат нещо такова. И това е нещото, с лекуването на бъдещето, което смятам, че просто е прекрасно да ви кажа. За мен това е една свобода да твориш.
която не зависи в някаква степен от миналото, пак казвам. Все пак то не е изцяло. Когато при нас всички съзнания се издигнат до тая най-висока степен, което е предвидено за всеки един от аватарите, бъдещето ще бъде напълно излекувано, което са някъде около 3 години, може би още. Всичко си е на мястото, благовестието тече, но кой има уши да го чуе и очи да го види, нали така е казано. Който има уши да слуша и да чува, който има очи да гледа и да вижда. Това са нещата. Това е съвременният свят и да се съобразяваме с нещата и да гледаме само от човечна гледна точка какво може да се направи. Нито една материя на земното кълбо не е толкова важна, колкото е важен обикновения човешки живот. И дори не само на човека, и на животното. Това е най-висшето благо, което човек е дал. На човека Бог е дал и Всевишния, който е Творец, е дал на всички живи твари. Живота. И ние не го уважаваме. Ние държиме една материя. Дали е къща, дали е кола, дали е земя. Те едно време, преди 100 години, са се убивали за едно парче земя. Пише, има един хубав роман ли, повест ли Земя, който каза как он убива брат си заради една нива. Но това не може да го допусне едно съвременно истинско съзнание, което вече е минало тази духовна трансформация. Благовестието е една подкрепа на материалната вселена, която получаваме и която след днешния ден все по-явно ще се вижда. И тук веднага правя препратка към филма Аватар. Днеска с група приятели ще гледаме втора част, а преди няколко дни гледах за втори път първата част, която преди 10 години съм я гледала, разбира се. Може би не всички са гледали този филм, но трябва да ви кажа, че сюжета, освен че има същото име на това, което нали, ние обозначаваме присъствието на светлите духове на Земята, самия сюжет доста повтаря това, което ние преживяхме последните 10 години. И за мен този филм не е филм. Това е една реалност, която се разиграва в последствие. И там, ако се сещате накрая, когато вече всичко беше почти загубено, нали, вече лошите, така да кажем, неразумни хора, които искаха да унищожат тази раса и които искаха да унищожат тяхната вяра, вече настъпваха и не се виждаше от никъде никаква помощ. И нещата изглеждаха загубени. Изведнъж природата, аз пак казвам, за мен материалната вселена е природата. Природата отговори. Връхлетяха едни страшни зверове, нали, които вече ги виждам. Преди, когато ние работехме с тях и трябваше да се справя с тях, не ги виждах, слава Богу. Сега ги виждам. Виждам ги как слизат към земята. Това са същества, които са същества от материалната вселена. Реално ние виждаме, тук ги виждаме като форми на животни, но горе това са духове, които имат същата тази форма. И ги виждам как слизат. Астрала слиза. Просто във форма на животни най-различни същества слизат. И това е отговора на природата за изключително неразумното отношение на хората към тая планета, което за аватарите се усеща като една подкрепа. Нали? Подкрепа, защото за да материализираш дадено нещо, за да случиш дадено нещо, за да се прояви дадено нещо в живота ти, без подкрепа от духовния свят ти няма как да го направиш. Реално всички тия същества го правят. И затова всяко нещо си има и плюс и минус. Това, което казах за огъня. При нас е златен прашец, на друго място е нещо съвсем различно. Същото е и тук. Отговора на материалната вселена, което глобално погледнато, ще го видим как. Вече го виждаме. Студа в Америка. Кой помисли истински за мръзнещите украинци?
Никой. Може би само някой от нас. Каквито и да са, това са човешки същества. Каквито и да са. Дори да са нацисти. Каквито и да са. Нали? И тези човешки същества мръзнат, студуват на празници и много преди това и никой не се грижи. Всички се грижат да доставят оръжия на Украйна. И какво виждаме? Арктически студ в Америка и Канада. Много скоро. А какви неща предстоят за напред? Просто наистина бедна човешката фантазия. Говоря за природни бедствия. От подобен мащаб и все по-голям. На такива места, кои са тези места, които най-силно ще пострадат от този отговор на природата? Това са Австралия, Великобритания и целият континент Северна Америка. Тоест, англосаксонската така наречена раса или цивилизация. Това е справедливостта. За едни дава блага и спокоен живот, и мир, и здраве, които са го заслужили. Какво значи заслужили обаче? Знаете ли, аз казах, че пресяването е започнало от 2012. Истината е, че кармичните процеси започнаха 2012, но пресяването ни е извършено през всичките ни прераждания. Светлата сила е следяла. Кой как, кой какво. Има ли добри дела, дали те имат превес. Смея да кажа, че една голяма част от аватарите в преражданията, да, имали сме и грешки, но добрите ни дела са били в превес. Тоест, на везната на кармата те натежаха. Ние за това минахме леко. Защото аватарите минаха през... Аз така се шегувам, че ви казвам, ние сме, слава Богу, вече не сме, но премина този процес на досъдебно производство. Но след досъдебното производство има съд и когато човек попадне на съд, е съвсем друга постановката. Съвсем по друг начин се чувстваш и там я няма тая велика милостивост, която в досъдебното производство може да ти се размине. В съда пак може да ти се размине, но минаваш през повече притеснения и неща. Така че това е истината, с която така завършваме в годината на истината и влизаме в новата година, която е година на справедливостта. В момента си мисля за това как на края на годината обикновено човек се обръща назад, за да направи равносметка на това, което му се е случило. Може би по-важно е на делата си да направим равносметка. Да. И да си помислим за новата година, как да си постелим нещата. Какво да направим за новата година, така че да бъде по-различна от предишната. Значи, егоизъм е много неща, които прави за себе си. Почвам от малко от по-далече. Но никога не е егоизъм, когато искаш морално да изправиш себе си. И грешките, които си допуснал зад гърба си през изминалата година, винаги трябва да си правиш равносметка. Значи, ще кажа, че ангелите си правят, боговете си правят всяка секунда равносметка. Ангелите си правят всеки час равносметка. Ние земните хора трябва да си правим на 24 часа на едно денонощие, всеки ден, като си легнем, да си направим равносметка. Аджева. Ако свикне човек да си прави, вече си е издигнал достатъчно духовно. Защото когато си направи равносметка, дали някой днеска не го засегнах, не го обидих, не го завлякох морално или материално и така нататък. И вика, като си направиш сметка, нищо не ти коства в крайна сметка да казваш, Господи, виж, ти виждаш и знаеш всичко. В крайна сметка, виж какви грешки допуснах днеска. Ще гледам да ги изправя. Ама ако някъде не може да изправя, он човек е заминал за чужбина, аз съм го завлекал с 100 евро, той е заминал на Запад или в Америка и не мога да им ги върна. Викам, Господи, какво да направя? И той вика, синко, дай ги за благотворителност, аз ще уреда сметката и вместо тия 100 евро, дето ти му защиш, аз ще му дам 1000. И даже ще му кажа да си помисли за тебе, че благодарение на тебе ги е получил. Аз викам, ма това може, може да бъде. Всичко може. Значи, винаги се обръщаш към Всевишния, когато някоя задача или някой проблем не можеш да го разрешиш. Но винаги си правиш равносметка.
И когато човек се направи равносметка за цялата година, вижда какво. Първо, гледа той самия какво е сгрешил и после гледа кръга приятелския, който е. Дали къде работи, дали даже хоби където има, нали, в този спортен клуб и така нататък. Ама това е на интелигентния, на разумния, на духовния човек приоритет да го направи. Обикновен човек той просто не мисли. Действа по импулс, така, по първична сигнална система. И следователно, ако правиш така, ти си изчистваш 90% от кармата веднага. И не ти се пише. Само защото си се досетил да направиш тая равносметка. Тъй като направиш равносметката, започваш корекция. Тогава Нейно Величество кака карма няма смисъл да те бие, за да те коригира. Тия 10% само си ги събери и като станат 100, тогава те шамаросва малко. Ама малко, а не е много. Заради това е добре. Но иначе не се обръщай. Вчерашния ден не съществува. Но когато си в дъното на днешния ден, т.е. в залеза, той заминава, тогава продължаваш да мислиш за този ден. И гледаш да го изчистиш веднага. Това е като, виж, киселото мляко и бозата казали. Ако не ни измиеш веднага, после трябва много да ни търкаш. Като се запече и прясното мляко, по стените на чашата или на съда, както и бозата, после това търка не мине. Ама иначе можеш да го плакнеш само с водичка веднага след пиенето. Вижте колко е просто. Тия народни поговорки, където си и народни мъдрости не са случайни. Това е същото и за нас. Ние сме един съд, един лин на Господа Бога Всемогъщия, който той ни плакне непрекъснато. Обаче ние като сме инат, по нашите стени засъхва всичко. Ами после идва кака карма и вика, това не може, няма с тело, не може с препарат. Слушай, вика на помощници, дай ми тук един секач. Човек, секач, бе. Секач и чук. И като почва, няма ли малко да отделя и от стената? Ами да, всеки един майстор го знае, че секача не е много да бъде с секач да те чегърдат, а друго с чиста водичка. Те оплакват. Това са тривиални примери, но са общодостъпни и са лесни за разбиране. За това ги казвам. Така че много е добре да се прави равносметка. Дето годината още не е изтекла, имаме право да мислим за нея. Минем ли в следващата година за такива като мене, Господ често ми казва, синко, само опитността взимаш вчерашния ден. Не съществува. Т.е. и вчерашната година. И миналото време, което е минало за нас. Днешния ден. И за утре можеш да помислиш горе-долу, но не прави много големи планове, нали? Нещо малко, дребно, само насока за план. Защото ако правиме планове, искаш и да разсмееш Господа, прави планове, програми за утре, за други ден и така нататък. Аз лично смятах, че социализма и комунизма, през който съм живял половината си живот, ще бъде вечен. И когато започнаха великите промени, нали, от Съветския съюз, бях направо стресиран, изумен, защото ми се сменя стереотипа, макар че имах демократично съзнание, може да се каже, такова, което лесно се приспособява. И наистина. На прага сме на 2023 година. Аз лично усещам, че 23 е хубаво число. Чудесно е. Каква ще бъде духовната 23-та година, така да я наречем? Сега ще я разтълкувам вече и като число. 2, 3. Колко става? 3, 4, 5, 6, 7. Нали? Седмицата. Седмицата току-що говорих за нея. Значи седмицата е прекрасно число и Земята, самата Земя, като същност, като твърдо тяло, космическо във Вселената, вече нейният разум е стигнал по-напред, защото няма нещо неразумно във Вселената. Ще се обоснова. Значи, нейният разум е достигнал да мине в другото измерение напълно, макар че ще го достигнем физически след известно време, дали след 10, 20, 30 години. Тя сега върви по равнината на галактическия екватор. На екватора сме, на галактиката. Това е истината. Те много хора го знаят. И вървиме по
хоризонта по равнината. Значи, кога ще го пресечем точно неговата централна точка? Това е наистина изключително нещо, за да го пресечем. Така. Но ето, че тия неща, които ни се случват, не са случайни. 23-та година е определена, която е, така да се каже, една фундаментална година за промяна на съзнанието и всеки ще го изпита на себе си, ако наистина не хване правия път, казано по-народно и по най-простичко. Ако не започне да се съобразява. Тоест, Бог е дал на човека дан на различаване и дан на съобразяване. Само той трябва да го развива. Той го е дал в зародиш, начален вид. Ама го имаш. И когато започнеш да различаваш истината от неистината и заблудата от светлата сила, която те води, т.е. мрака от светлината, а тук на Земята много трудно се различават двете, защото мрака е осветен изкуствено от различни неща, които се стремят да ти промият ума. И да кажеш, да, гирлянди, нощно време, колкото и да осветяват един град, в него има мрак. Няма начин да няма. Денем, колкото и да е мрачно и облачно небето, има светлина. И най-малката светлина, аз съм казвал, пак ще го повторя, в една равнина при ясно време и при много тъмна нощ, една запалена свещ на прозореца се вижда от 40 км. Това е доказано с опити. Запалена свещ. Колко малко. Както и една кибритена клечица. Нищо и никаква, ама може да дигне пожар до небесата. Както е казал поет Имам Вазов. Една искрица навга може пожар да вдигне до небето. Мисъл като стихотворение. Така. Следователно, в тая година вече идваме почти, казвам, до изравняване на везните. Това изравняване на везните по друг начин се казва закон на причината и следствието, закон на бумеранга, както го хвърлиш, това се върне. Значи, каквото повикало, това се обадило. Българския народ има много пословици и поговорки за това. Каквото посееш, това ще поженеш. Сега всичко това излиза наяве. 23-та година. Затова е седмица. 7 е изключително число. Всичко на Земята до сега е 7. Седмицата вече си свършва работата и трябва да преминем към 8. Аз малко ви открекнах завесата за осмицата. Осмицата е изключително нещо. Не само е новото небе и новата земя, двата кръга, които са свързани, като ги сложим така, става знака на безкрайността. Нали? Но осмицата е нашата връзка с Вселенския всемирния разум. Защото ние всичките сме едно цяло, но понеже връзките са заглъхнали, те не са прекъснати да бъдат изрязани между разумните същества в Вселената. Те съществуват, но не са активирани чисто и просто. И човек ги мисли, че ги няма. Годината на справедливостта, която е седмица, числото на кармата и на справедливостта е седмицата. Не знам дали знаете. Когато видя седмица, това абсолютно е знак, че господарите на кармата работят. И така и тази година, в която влизаме. Която година ще продължи около 8 години. Тоест 8 години човечеството ще бъде в тези измерения, където ще се претеглят, ще се дава страдание, състрадание, кой каквото е. Общо взето това са кармичните процеси. Но казах за досъдебното производство, но истината е, че всичко това е за добро. Защото ако погледнем за цялата тая година, която мина, тя наистина много ни даде. Да, и изпитания, и страдания. Но и толкова много осъзнавания, толкова много израстване,
толкова много приятели ни даде. Нали, за себе си мога да кажа това. Расте броя на приятелите ни. Наистина, със всеки миг имам чувството вече. Но и го наблюдавам и в групите на нашите приятели, как все по-топло и все по-приятелски общуват. Така че просто става това групиране. Нали? Гълъбите при гълъбите, зайците при зайците и така нататък. И в тези групи се породи едно истинско приятелство. Тази година ни даде късане с старото. Това, което казах. Излекуване на миналото и късане на връзките с старото. И понеже тя беше година на истината, тя ни даде свобода. Това е основното. Честно да ви кажа, до няколко дена на мен ми беше забранено да правя това, да ходя там, да общувам с еди кой си, да правя еди какво си. Сега вече съм в свобода. Ако реша, нали, не е изцяло, защото няма абсолютна свобода на земята, значи пак си в Божията воля. Ако не е Божията воля, не. Но има разлика. Едно е да те води светлата сила, а друго е, понеже имаш карма, да те води нещо друго, което те вкарва в изпитания и страдания, нали, понякога. Казва ти, да, направи това, нали? И изведнъж правиш го и се озоваваш някакво изпитание, нали? И си кажеш, леле, аз уж, нали, послушах, път то какво стана? Не ни въвежда в изкушение. Тъй, че едно е да имаш, нали, Георги ги степенува и уздите, нали, има златна, желязна, диамантена, все има някаква юздичка, нали, на земята е така, ние сме аватари и просто трябва, как да ви кажа, изпълнявайки Божествената воля, ние сме в този мир. И заради това светлата сила е толкова много и това е една от проявите на това, за което говори благовестието. Това е също една блага вест. Тази засилваща се връзка със светлата сила, дали като видение ще видиш нещо, дали като мисъл ще мине, дали просто изведнъж ще те спрат, нали, нещо ще се случи, което те води в Божествената воля. Защото когато си в Божествената воля, ти имаш спокойствието и мира. Нямаш изненади, нямаш изпитания. Ето един пример. Човек с месоядството, което е съучастие в убийство, категорично, е един от наистина най-последните неща, за които работихме за пречистване и е изключително трудно простимо. Изключително трудно. Значи едно същество Твореца го е създал, вложил е в него разумност и душа. Нали? Не говоря за растенията, където няма душа. Там няма душа, там е нещо съвсем друго. Но едно същество, в което има и разумност, има съзнание, има душа, има дух, и то си има някаква програма и ти да се нахрани с него, това е абсурд. Нали? И последствията са много тежки. Най-малкото влизаш в списъците на смъртта. Губиш си безсмъртието и влизаш в техния списък. И ще ви кажа какво наблюдавах, какво се случва вследствие на това като карма, като ефект. В храната ти, дето Георги казва, който се храни със смърт, получава смърт. Видях материализирани тия думи, дълго време не можех да осветя храната ни на нас с Георги. Просто защото като последствие от тая карма, някаква негативна енергия, която вкарваха духовете на смъртта, влизаше в нашата храна. И това се случва най-вероятно със всеки, но просто хората не си дават сметка. Нали? Че не пиеш жива вода. Какво е живата вода? Съвсем друго нещо влиза във водата и тя наистина става жива вода. И мъртвата вода. Когато тия духове работят с водата, тя става мъртва. И всичко това е заради месоядството. Ще ви успокоя. И ловците, и рибарите. Вече идва огнената метла. Така, които спортуват. Спортуват, това е смърт. Да сееш смърт и да казваш, че е спорт. И войната е спорт, значи. Нали, един хубав човешки спорт. Защо пищат тогава от войната? Няма да пищат. Значи е на мястото. Искате да спортувате? Да, ще се спортува по този начин. Пак казвам, не искам да съм глуп и да съм лош, но понеже знам истинската истина, а не оная, която я дават на хората, може да звучи така не много ли се приятно, но трябва да се каже.
човек, ако иска живота му, ето аз казах, за в бъдеще ние ще надграждаме, ще съзидаваме. Ако искаме ние живота нашия и на близките ни да върви леко и добре и в мир, трябва да почнем да обръщаме внимание вече и на тия неща. Нали? Грешките, които ще продължават да не ги прощават, между другото, освен ако не са някакви кардинални, говоря за аватарите. Просто, който допуска грешки, ще продължава това пречистване, но винаги ще има и шамарчета, в това съм убедена. Първоначално може да са много леки, много така незначителни, невидими, но по някакъв начин светлата сила ще ни вкара в правия път. Може да й отнеме още години, но това ще се случи. Ще се научим. Ще си вземем всички изпити, нали, който още има невзети. Така че това е божествената воля. Ако искаме, просто трябва да спазваме природните и божествени закони. Тогава сме в божествената воля и получаваме този мир и въобще нещата вървят добре. Новата година, 23-та, аз казах, година на справедливостта. Какво ни дава тя? Тя ни дава радост. Говоря за аватарите. Моята задача е основно с тях. Нали? Някакси не ми се иска да говори за другите неща, които ги виждам. Доста ясно вече виждам. Наистина, неща, които не са приятни и се задават. Аз казах за години. След 3 години влизаме вече пресичаме галактическия екватор, което със сигурност означава, че след 3 години на Земята ситуация, всичко ще бъде абсолютно до дъно променено. Преобърнато. Хора, които сега са във властта, ще бъдат в много тежки страдания и така нататък. Просто не говоря за всички във властта, разбира се, за хора, които злоупотребяват и правят лоши неща. И така нататък. След 3 години наистина вече промените ще бъдат много големи. Но моята задача е наистина съзидателните процеси, задачата на женския принцип и приоритет. И заради това, понеже все пак идват празници, нали, 23-та година ще носи радост на аватарите в 3 посоки. Любов. Някъде ми казват Домар, че с връзките вече все още има аватари в кърмични връзки. Приключване окончателно на кърмичната връзка и вече контурите на истинската връзка. Айде, ако не е изцяло Домар да влезнеш в истинската, но контурите й. Успех в работата, все повече творчество, все повече вдъхновение, все по-хубави светли идеи, които ще сваляме в работата си. Радостта и здраве. Трябва да ви кажа за днешния ден, понеже днес ни се опрощава кармата, свързана с нарушаване на природни закони изцяло и напълно. И как да кажа, и имаме вече нейната подкрепа на материалната вселена. Когато човек нарушава природните закони, в него се появяват патогените. Но когато той има напълно вече опростено, опростена карма, свързана с нарушаване на природен закон, в него изчезват патогените. Тоест, дава му се абсолютната имунна система и днешния ден смятам, че ще бъде такъв. Утре ще проверя пак дали у някой аватар има патоген. Което какво означава? Че у всички излизаме от фазата на острото заболяване. Защото когато няма енергия негативна, която провокира заболяването, което казахме изчистено, това е кармата, и когато няма и физическа причина да продължава да се задълбочава заболяването, това са патогените, което се съпъсва и с вече детоксикация, която е към финала си също. Сигурно и тя ще приключи до към месец вече напълно. Човек излиза от острата фаза на заболяванията. Тоест ще имаме болести, които разбира се все още нямаме ни аватарите и аз самата. Нямам тая сила, нали, мигновено да изцеля болестите. Имаме си увредени органи, неща, които, нали, все още ще е нужно известно време да се оправят напълно нещата, но
Разбира се, за част от болестите много хора ми казват, ето сега на беседата имаш една жена, която влезе с патерици и си тръгна без патерици. И ми сподели, че е влезнала с изключително остри болки, които по време на медитацията, което Георги направи, тия болки са изчезнали в чупения и крак. Така че и такива неща ще наблюдаваме. И това отиваме в третото нещо, което ще ни даде 23-та година. Това е вярата и увереността. Значи при едни е увереност. Има хора много неуверени. И в себе си най-вече. Когато, как да кажа, човек няма неща от миналото, които да му тежат, увереността му със сигурност расте. Така че тази година ще ни донесе увереност и вяра, разбира се, е по-високата степен. Кога човек расте вярата му, когато вижда чудесата. Затваря очи, вижда някакво измерение, красоти, неща. Постоянно приятелите ми пишат, имам една група, постоянно споделят кой къде е бил, кой какво е видял. Влиза някъде, излиза, по-добре се чувства. Тая болка е изчезнала, она е изчезнала. По-големите чудеса вече, които касаят цели нации, аз говорих за това, нали, такива като са Сашко и други подобни, които все повече, нали, всичко това ще расте вярата на хората. На аватарите основно, нали, така и на човешките души, на които се помага. Защото това, което Исус е казал за вярата, е абсолютна истина. Има една клетчица в сърцето на човека, което е клетката на вярата. И зависи коя иерархия работила там, за да я активира, отключи и прояви и материализира. Когато тая клетка, нали, някой архангел, имаш някаква вяра. Нещо вярваш. Но когато е Христос, да кажем, или когато е Отца, което е едно бъдеще за част от нас, най-вероятно, или когато е Всемирното съзнание Аберум, Светия Дух, е работил и е активирал и проявил тая твоя клетка, тогава вече ти си чудотворец. Не зависи обаче само от това. Нали? Но това е едно от нещата. Силната вяра, това е едно от нещата, които променят у нас и е доста важно. Първо, за да виждаме, да възприемаме чудесата, да продължи да расте вярата ни и после ние самите да се превърнем в извори на чудеса. За да расте пък вярата на хората около нас. Така че тази година ни носи надграждане също така, което глобално погледнато са нови технологии, които ще се появят и в сферата на техниката, и в сферата на архитектурата, и нови дизайни на много неща, които, защото пак казвам, хората им се дава вдъхновение и черпане на идеи от измерения, които ги няма тези идеи все още. Но нови идеи, които слизат и ще започнат да се материализират и да имаме това надграждане. Така че общо взето ни очаква доста работа, бих казала, през новата година, но съм си пожелала да има и почивки. Защото до сега, говоря за наистина доста години, реално ние не сме почивали нито миг. Говоря за мен и за Георги, и за другите не знам, но има и приятели, за които знам, че също не почиват. Просто, да, много работа в духовния свят, а и в материалния доста. Ето, коледното ми късмече е едно от тях, защото ми подарих един буркан на желанията, който всеки ден почти от Коледа насам давам на приятелите да си теглят. И ето днешното, което аз си изтеглих. Наслаждавам се на всеки момент от моя ден. Което наистина да си го пожелаем, защото работа, но дай Боже новата година да ни донесе все пак и мигове на удоволствие, на споделена радост с приятели, разходки. Въобще повече свобода, както казах. Наистина тя ни носи повече свобода, което го заложихме от миналата година. Тази радост и това удоволствие обаче идват, може би, в последствие на един душевен мир и вътрешно спокойствие, което имаме. Сами ли можем да си го изработим или и то трябва да ни се даде? Значи, то ни се дава след като сме си го изработили. И това беше целият този процес през последните 10 години. А да не говоря, че това е един процес от всичките ни прераждания, за което сме работили.
В озаренията има две молитви за мир. Едната касае процесите на мир между държавите и народите, но другата е моята молитва, която наистина, по която аз най-силно работя и много често даже казвам, и ще я прочета. Молитва за божествен мир и божествена любов. Господи, благодарим Ти. Господи Боже наш, вселюбящи, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта. Молим Те, нека Твоят мир и Твоята любов ни обгърнат и изпълнят. Нека се извисят сърцата ни, за да Ти отдаваме винаги и навсякъде безкрайната си благодарност, признателност, слава, обич и възхвала. Господи, Ти ни разкриваш пътя. Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Ето сега виждам едно езеро, ама няма вълничка по него. Такова спокойствие и блаженство. Дай Боже всеки му и все повече хора наистина да пребивават в едно такова блаженство, спокойствие и вътрешен мир, защото много от нещата в живота ни биха изглеждали по различен начин, ако ние отреагираме от спокойна гледна точка на събитията. Със сигурност много по-отвисока и по-осъзнато и по-отговорно. Защото моделираме своето бъдеще, но и на близките си. Ако аз влезна в конфликт с ближния си, значи аз го вкарвам в конфликт. Значи и той прави грешки, карам покрай моята лавина, която се опитвам, създавам, увличам и него. Да не говорим, че това влияе и на другите същества и така нататък. Тъй, че за мен тази отговорност е номер едно. Знаете ли, че мнозина от лемориците до толкова ме е било затластяло съзнанието. Затластяване на съзнанието, не на човешкото тяло. Това, че си пълен, не значи, че ти е затластяло съзнанието. Значи, но затластяването на съзнанието какво прави? Не можеш нощно време да излети, когато душата отива на училище в космическите светове, тя спира да заминава там. И когато повече от 50% не могат да изпратят душата си, лемурия потъва без знак и без след. Същото е и с атлантите. Ние сме голямата работа. Вие сте голямата работа. Не ни трябва космоса, не ни трябва нищо. Почва да затластява съзнанието. Почва да ползват, ама всичко им е дадено отгоре. Значи, а човечеството само, вече бялата раса трябваше да излиза нагоре само, да достигне до много неща и сега се дава, верно. Сега вселенския разум непрекъснато ни дава изобретения, древни работи навсякъде и затова много бързо вървим напред. Защо? Защото по принцип човешкото съзнание е повдигнато, но още сме малко хората с новото съзнание. И аз се слагам в този кюб, но сме малко. И чакаха ни достатъчно дълго. Сега вече идва вездата на уравняване. Сега вече, така да се каже, дойде Видов ден. Значи може да се каже 2023 година, година на истинската виделина. Видов ден. Това е. И аз искам нещо да пожелая на всички. От дух и душа. Значи от ум и разум, от сърце и воля, от всичко най-искрено.
Да внимаваме, да внимаваме, да внимаваме. Исус го казваше 2 пъти, аз ви го казвам 3 пъти. Да внимаваме най-напред ние какво сме и как се държим с останалите същества и с останалия свят около нас. Трябва да се държим съвсем духовно, съвсем интелигентно, съвсем приятелски, братски, обичливо за всичко, независимо как се отнасят към нас. Ще видите тогава всемогъщата и всемилостива ръка на Всевишния над всеки един. И сега чакам тая година, като погледна човека, да видя ръката Божия над него. Тя е като светлина. Сега много рядко виждам ръката Божия над някого, както на този мой приятел, който колата му беше останала на паркинга, суха и неудадена. Всички останали коли бяха завлечени 30-40, големи, тежки, всички бяха в морето. Над него има светлинка. Пожелавам на всички осъзнати, осъзнаващи се и неосъзнати души да преживеят през тая година божественото докосване, за да порасне съзнанието, за да порасне обичта, да порасне разбирателството, търпимостта. Пожелавам ви тази божествена светлина да бъде над всеки от вас, над главата му, да му свети, да му говори, да го топли, да го обича. И той да предава тази светлина на всички около себе си. Ето, това ви пожелавам най-искрено, най-сърдечно. Знаете ли, докоснатия човек, Георги нали давал един пример за един басейн, каза, ако аз го плясна от другата страна и вълничките нали чак до другия край на басейна. Когато човек докосна, той няма да тръгне да пляска, нали, за да създава тая суматоха. Той около себе си изгражда едно светло, светещо, наистина буквално светещи вече хора има, светят. Едно мирно пространство, което е утеха и уют за хората около него. И дай Боже, наистина, все повече от нас да усещаме и все повече хора. Хайде да не са пробудени, но поне да са докоснати. Благословени, светли, осъзнати дни и вълшебни пребивавания в красотата на високите светове, които много от нас вече пребивават и е наистина голяма красота. Благодаря от сърце, че бяхме заедно. Винаги съм с вас и с всеки един от вас. Само който си помисли за мен. Независимо как. С добро или с недобро. Но няма начин да ви го посетя. Благодаря ви. Чудесни сте. Поклон на всички вас, които ме слушате и които не ме слушате. На близки и познати, на далечни и близки приятели. На всички.